Тръгваме и завиваме наляво. Е там към другия стълб, аз карам след тебе. Хайде. Завивай. Да, завивай. Ръцете. Ръцете. Завивай. Наляво, наляво. Точно така. Ръцете, не назад ръцете. Раво, Ники. Айде, завивай сега. Караме надолу. Точно така. Дръж, завивай. Ники, завивай. Добре, давай, караме. Не завиваш, пускаш пак на шус. Пускаме. Завой надясно. Ръцете. Изпъни ги, де. Дясната ръка дигай сега. Дръж така. Лявата ръка. Браво! Още един път. Айде пак ръцете да видя как ги правиш. Другата. Надолу караме, да. Не пускай. Наляво, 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 наляво. Горе, горе, горе. Да, натам, натам, натам. Ръцете. Отбивай скорост, Ники. Точно така, един път. Ръцете да видя, ръцете. Много добре. Наляво. Събери крачетата. Точно така. Завой искам един-два леки завоя. На другата страна. Точно така. Надолу пускаме. Надолу. Давай, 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 давай сега. Наляво завивай. Завивай. Завивай, бе. Не оттам. Надясно. Надясно, да. Намаляй. Намаляй. Браво, ама това е, защото разтваряш ските. Затова... Айде, обръщай ги. Няма страшно, ще станеш. Давай. Айде, давай. Надясно, Николай, къде отиваш натам? Направо. Направо, давай. Не събираш ските, затова се получава така. Виж сега къде отиваш в тревата. Давай. Айде, забивай, де. Айде, Ники. Горе на високото спираш, преди да слезнем към заведението. Тук горе спираш, преди да слезеш на заведението. Спирай, спирай, спирай там.